Словото Шалом е библейско слово. Това е едно от имената на Бога. Значението му е много обширно и много дълбоко. Свързано е с мир, вътрешен покой, благоденствие. Имам всичко, от което се нуждая. Живота ми е в лекота и в наслада. Също се използва и за поздрав, здравей, довиждане, шалом, бъди благословен. Цялостното му значение е на благословение, на вътрешен мир, на покой, уют и хармония на душата. Със словото шалом искам днес тук да поздравя всеки един от вас. Шалом, души от светлина. Шалом, бъдете благословени. Шалом, нека се сбъднат всичките ви мечти, нека се сбъдне всеки един копнеж на вашата душа, нека се сбъдне мисията ви в лекота. Шалом, живот в благоденствие и изобилие. Хайде, сега ще ви подканя и ще ви помоля всеки, до който попадне това кратко видео, да изрече и да изпише в коментар шалом и да сподели видеото, за да достигне до колкото се може повече души от светлина. Шалом, напишете словото, изречете словото и нека да активираме чрез силата на словото, защото в началото без словото, след това се сътвори света. Нека да използваме днес колкото се може в повторение тази дума. Изговаряйте я, изричайте я. Шалом, шалом, шалом. Вдъхновявайте се с нея, изричайте я след всяка една от мечтите, които изговаряте, след всяко едно от намеренията за живот в благоденствие, изобилие. Подкрепяйте с електронен подпис на силата на словото с тази дума, която всъщност ще подпомогне достигането до вътрешния ви мир и покой и живот в благоденствие и хармония. Шалом бъдете, шалом сътворявайте, шалом умиротворявайте, шалом благославяйте, шалом мир вам, души от светлина. Шалом, шалом, шалом. Да бъдат вълшебства за всеки един от вас.